ми е Dynamite. Да, точно така. 840 с някакви... Не знам дори как ги направих. Но днес ще вдигаме това Dynamite на 1000 купи. Почваме. Ще играем на Brawl Ball, което значи, че... между другото, напишете другия броулер, който искате да бъде. Дарио, Корделиус. Напишете долу в коментарите дали искате да гледате още такива видеа. Така, нека да започваме. Тъй сега. And ready for carnage. Не. Много тук. Давай имам. Така. Добре. Този. План. Си. Подавам тука. Так, мис. Изкликна. Чак. Добре. Не беше мислик. Как така, бе? Опа! Не беше мисклик. Ама ние сме дет. Не сме дет. Сме. Дет сме. And ready for carnage. Подай, виж. Дай. Give me the balls. Ball. Опа. И с 300 мъки карахме. Така пъгнал е. Пъгва на кучета си. Не! Давай, шомби напреде. Шомби, бе. Чак. Как мислях? Не мога да играя аз. Не мога да играя на пробо. Ще го включим на трио. Не знаете ли? Да, ще го включим на трио Showdown. Като ще играем с този Dynamite. Поне ще се опитаме на 900 купи. 900 купи. Добре. Абе ще го направим споко. Ще го направим на купи. Колко съм казал, на 1000 купи. Ама не в това видео. Чакай сам, опа. Прехарди си. Майко, то много зле, бе, брат. Не мога прескочиш хората, бе. Ти си зле. Не знам кой е зле, ама аз съм дет. Кой е дет? Отново. Познайте кой е дет. Да, бе, брат, ти като скачаш 15 пъти, аз моля те оцеля, бе, вълк. Ама тук ще отворена. Не. Ама да стане му човек.
Добре. Пускаме една бомба, съвършена. Уй, майко. Че го беше. Каквото беше? Майко. Айде, каквото беше. Лис. Това видео трябва да го пребира. Тя свалям го на 700 купи. Чекайте. Аре, ще го направим. Ще го направим на 1000 купи. Абе, зависи са. С кой ще играем обаче. И колко са добри. И... Добре, тия са. Имам им вярата. Аз не мога да скачам обаче така. Прекрасно скочих. Не, имам стар пауъра. И какво, много ли си отворен, бе, дебил? Щита много кутина. Са, оня... брат, що така бъгва? Жокия. Чакайте, ми се оправя в половината. Сега наиграх 1900 минута видео. Брат, що пуска пауъри, бе? Оправи се. Вързията. Брат, няма ли някой да умира, някой отбор, няма ли така случайно да умре нещо, да? Или ще седим? Да оставим малко джема, седи срата така. Не, няма го пускам тук, защото се бият, да се трепат, каквото искат. Опа. Всички ги хванах. Поне един моята, брати! Фаре си ктира, Брате, моята една крачка. Вчера бех и бях. Брат, пускам го на бробо, няма какво да се занимавам вече. Добре, тук добре ще вдигнем нещо. Ако тук не спечелим, край на видеото. Тук ли имам? Това може да е легендари, защото са го кери. Той е страшен индивид. Айде, пускаш ли още пауъра? Пускаш ли го? Не виждам да ти кажа. Добре вързи. На 0. Добре, браво, Едгар. Добре съм ви хълсал в тебе. Не, майко. Добре, ударихме го. Само си зареждам хайпърчата. Това... Ама така отпъгва. Ама брат, оставихте го на едно, бе, човече. Оставихте го на едно, бе, брат.
Абе, брат, моля си такъв, бе, брат! Абе, вие сте недобре, бе, брат! Абе, вие сте... Аре, чао! От Пловдив!